Състезателната писта Индианополис Мотор Спидуей е била свидетел на немалко странности в своята интересна и динамична, вече 111 годишна история. Тук са се провеждали надпревари за NASCAR и IndyCar, кръгове от Формула 1 и световния мотошампионат. Спиращи дъха върхове на автомобилния спорт пред 300 000 фенове. Триумфи и трагедии, уви също така 43-ма безстрашни пилоти са загубили живота си тук. Предстоящото на 23 октомври 2021 година състезание обаче няма да застраши нито един състезател. Причината? В болидите просто няма да седят хора. Около 30 състезателни автомобила от серията Indy Lights ще застанат на стартовата линия, както обичайно, но този път ще бъдат управлявани единствено от компютри. Състезателни екипи от цял свят ще захранят болидите със своя собствен софтуер, а той в последствие ще бъде решаващ кой ще е победител и кой победен. Подаването на газ, задействането на спирачките, управлението на волана, всички възможни операции са сведени до формули и сложни изчисления. И докато по обществените пътища в скоро време ще бъде разрешено автономното предвижване до максимална скорост от 60 км в час, състезателните коли в Indy Autonomous Challenge ще развиват до 300 км в час. Ще се движат с шеметна скорост и на моменти с почти долепени гуми, особено в острите завои. Общо 20 обиколки. А отборът победител ще получи заветната награда от 1 милион долара. Александър Вишневски е докторант в Техническия университет в Мюнхен и ръководител на единствения германски отбор в уникалното състезание между софтуери. Според него скоростта на безпилотния болид зависи основно от бързината, с която се обработва информацията. Хардуерът трябва да е в състояние мигновенно да изпълнява командите на софтуера. Изпреварване, избягване на препятствия, дори промяна на тактиката в преследването. След като стартът е вече даден, за инженерните екипи вече няма възможност да се намесват. За учените при програмирането на автономно движещите се болиди са важни три основни теми. Правилното разпознаване на случващото се около автомобила, анализа на тактиката, която следват противниковите отбори и бързата обработка на командите за управление на волана, подаване на газ и активиране на спирачките. В тази битка за най-бързата изчислителна способност все още не става дума за милисекунди, по-скоро за половинки от секундата. При скорост от 300 км в час това означава разстояние от цели 40 метра. И всичко това при само няколко сантиметра разстояние между отделните болиди. В същото време консервативното шофиране не е опция, защото при него няма шанс за победа. Академиците наричат това състояние рисков менеджмент с възможност за допълнително натоварване. Състезателният екип от баварски инженери има сериозни изгледи за победа. Все пак предстоящата през есента надпревара Indy Autonomous Challenge за тях няма да е първото предизвикателство в света на роботизираните ралита. Екипът за моторни спортове с автономно движещи се състезателни автомобили е създаден в средата на 2017 година. Първите данни инженерите събират с автономно движещ се болид от състезанията в Люман. Времената, засечени по време на обиколките, били съпоставими с тези, които постигат добре подготвени аматьори. По това време обаче надпреварата е още само с стрелките на часовника. Преди две години автономно движещите се състезателни автомобили вече започнали да извършват изпреварващи маневри. Разбира се, това все още било доста далеч от истинския моторен спорт. Изпреварванията били подложени на строг регламент.
Изпреварваният автомобил трябвало винаги да се движи от лявата страна на платното, докато по-бързият винаги от дясната. Подобни уговорки обаче няма да важат на пистата в Индианополис. Повече от 12 месеца вече тече усилена подготовка за предстоящото състезание Indy Autonomous Challenge. През месец май екипите ще имат достъп до хардуера. Състезателният болид е оборудван с дволитров 4-цилиндров агрегат в задната си част. Двигателят, както и сензорите, са идентични за всички участващи отбори. Германският болид е оборудван с система за електронно управление Drive by Wire, предоставена от технологичният лидер Шефлер. Моторите на автономните болиди имат мощност от 450 конски сили, снабдени са с 6 камери, 3 лазерни и 4 радарни сензора. Кокпитът е затворен, докато шасито е почти идентично с тези в Формула 1. След тренировки на специално изградени за целта симулатори, състезателните екипи заминават за Съединените американски щати, където продължават с реални тестове в пустинята Невада, недалеч от пистата Индианаполис. Един от координаторите на подготовката е Себастиан Трун, професор по въпросите на изкуствения интелект и запален поддръжник на автономното шофиране. През 2005 година университетският преподавател печели първото състезание за автономни автомобили, преминало също така през прашните пътища на пустинята Невада. Но скоростите тогава са били далеч под тези, които ни очакват съвсем скоро на Indy Autonomous Challenge. Този път публиката, а не пилотите, ще трябва да затегнат коланите. Auto Build. Само ние казваме цялата истина.